Всичко вървеше добре. Кантарът вървеше леко нагоре, силата се покачваше и дори на някои упражнения успяхте да поставите нов личен рекорд. Дори в огледалото забелязвахте прогрес. Покачването на обиколката на бицепса, която показва вашия шивашки метър, определено не е илюзия. Разликата е видима. Но ето, че се налага да прекъснете тренировките си. Евентуално ще може да правите 2-3 тренировки седмично, докато сте вкъщи, но посещението на залата, където може да се натоварите както си му редат, няма да е възможно. Какво обаче ще се случи с постиженията ви до момента? Ще запазите ли силата си? Ами мускулната маса? Какво може да направите, за да не изгубите всичко? В следващите минутки ще обърнем внимание именно на тези въпроси. Постигането на резултати в тренировките с съпротивление, независимо дали изпълнявани в фитнес зала с тежести на открито или пък в домашни условия, не е лесен процес. Покачването на мускулна маса, сила и всякакви други адаптации изискват време, постоянство и труд. Съвсем нормално е повечето хора да се притесняват, че ще изгубят постигнатото и да търсят най-различни начини да го запазят, когато животът им поднесе неприятна изненада. Затова и в това видео ще обърнем внимание на две основни неща. На първо място ще обсъдим има ли въобще нужда да се притеснявате от загуба на резултатите си и ако да, при какви обстоятелства. На второ място ще обсъдим какво можем да направим и какво е необходимо, за да сведем риска от загуба на резултатите до минимум. Човешкият организъм е изключително добре адаптивна система. Адаптира се най-вече за да оцелее и да е по-устойчив към определени външни и вътрешни стресори и стимули. Когато тези стресори и стимули изчезнат, в повечето случаи организмът ни се отървава от съответните адаптации, тъй като често те се явяват излишен разход на енергия. Например, да речем, че с помощта на тренировките си в фитнес залата успеем да покачим 10 кг мускулна маса. Колкото и да ни се иска обаче, поддържането на излишък мускулна тъкан, която изисква допълнителна енергия, не е приоритет на организма ни. Не, ако няма нужда да го прави. Съответно, ако не даваме стимул чрез подходящо натоварване, организмът ни ще се отърве от този излишен енергиен консуматор. Тялото ни поддържа само това, което му е необходимо, за да оцелее във времето. По подобен начин и по подобна логика се губят и повечето други адаптации, които настъпват по време на дадено тренировъчно натоварване. Важно обаче да се знае, че това не се случва толкова бързо, колкото много хора си мислят. И всъщност това е много добре документирано и в научната литература. Нека ви дам няколко бързи примера. Едно чудесно изследване по темата е това на Огасава екип от 2013 година. В него 14 млади мъже на средна възраст от 25 години са разпределени на две групи. И двете групи са следвали една и съща тренировъчна програма със съпротивление с продължителност 24 седмици, но едната група е изпълнявала всички тренировки наведнъж, докато другата е имала няколко периода с продължителност 3 седмици, през които е спирала да тренира изцяло. Както може да видите от следните графики, групата, която е правила 3-седмични прекъсвания, е имала известен спад на резултатите си в тези периоди, например спад на мускулната маса и абсолютната сила, но скоро след подновяване на тренировките бързо си е възвръщала загубеното и в края на експеримента резултатите между двете групи са били еднакви. Важна особеност тук е, че участниците в експеримента са били начинаещи в тренировките с съпротивление. Друг чудесен експеримент е този на Хуанки екип от 2017. За разлика от експеримента на Огасава, тук участниците са имали опит в тренировките с тежести и са тренирали редовно в рамките на минимум една година. Участниците следват тренировъчен план, при който стартират с 4 седмици тренировки, след това спират да тренират напълно в следващите 2 седмици, след което продължават тренировки за още 4 седмици. Също за разлика от резултатите на Огасава, тук участниците не са изгубили никаква мускулна маса и сила през 2 седмици, в които не са тренирали, както може да видите от графиката. Дори се наблюдава леко увеличение на тези характеристики. Поуките, които можем да си изведем от наличната научна литература, е, че от една страна загубата на мускулна маса и сила в рамките на 2 до 3 седмици след прекъсването на тренировките е минимална. При някои хора дори е много вероятно да няма никаква такава загуба. Данните подсказват, че вероятно начинаещите са по-податливи към загуба на резултатите си, в което има и логика. Може би причината е, че при начинаещите тези адаптации все още не са така добре вградени в тялото и организма ни, както при по-напредналите. Хубавото е, че дори да има загуба на резултатите, те се връщат обратно много бързо след подновяването на тренировките, особено при начинаещите. Можем ли обаче да направим нещо, за да се подсигурим, че няма да изгубим нищо? Все пак примерите и научните трудове, които ви споделих, изследват хора по време на пълна липса на тренировки,
А в реалния живот повечето хора биха спряли да тренират напълно, само ако наистина им се налага и нямат друг избор. Повечето от нас биха опитали да направят нещо, дори и мъничко, за да си подсигурим доколкото е възможно, че ще запазим резултатите си. И всъщност точно в думичката мъничко се крие и отговорът. Много хора смятат, че ако не тренираш на макс постоянно, то значи, че не даваш достатъчни стимули за адаптация. Има обаче много голяма разлика между това да се стремиш да прогресираш и да се стремиш да поддържаш. Натоварването необходимо за поддържане е далеч по-малко от това, което е необходимо за прогрес. Например, експериментът на Бикъл екип от 2011 показва, че при млади хора на възраст около 20-30 години изпълнението на едва 1/9 от текущия тренировъчен обем е достатъчно, за да запазят резултатите си. По-конкретно, за период от 16 седмици участниците са изпълнявали 27 серии на седмица за мускулна група. В следващите 32 седмици са изпълнявали само 3 серии на седмица за мускулна група и са запазили постигнатото. При по-възрастните обаче, на възраст между 60 и 75 години, е необходим по-висок обем от 9 серии седмично, за да поддържат резултатите. Много близки резултати при много близки условия се наблюдават и в експеримента на Таварес екип от 2017. Също нека не забравяме и това, че научната литература съвсем ясно показва, че също толкова добри стимули за мускулен растеж и хипертрофия могат да се направят и при много по-ниска интензивност, от порядъка на 30-40% от едно повторение максимум, като разбира се при това положение обаче е важно да се тренира до отказ или възможно най-близко до отказ. На практика всичко това означава, че дори да нямате възможност да тренирате 4-5 пъти седмично както до сега, дори с едно посещение в залата и изпълнението на 3-4 бързи серии за всяка мускулна група може значително да намалите риска от загуба на постигнатото. А дори да нямате възможност за никакви посещения в залата и използването на сериозни тежести, дори една тренировка в къщи със собствено тегло ще помогне значително. Това по отношение на тренировките и натоварването. По отношение на храненето е важно да вземете под внимание две неща. На първо място количеството протеин, което си набавяте, и на второ място калориите, които си набавяте. Протеинът е от критично значение както за покачването на мускулна маса, така и за нейното запазване. На този етап научната литература показва, че 1,6 до 2 грама протеин за всеки телесен килограм би следвало да са достатъчни за повечето хора и да сведе загубата на мускулна маса до минимум. По отношение на калориите, просто се опитайте да не сте в много голям калориен дефицит, например от порядъка от 20-30% нагоре за продължително време. Ако смятате калории, опитайте се да се храните около неутралния си калориен баланс. И не на последно място по важност, нека припомня, че в научната литература загубата на резултати се наблюдават чак след 2-3 седмици пълна липса на тренировки. Много хора, включително и голяма част от тези, с които работим по линия на услугите ни, за които между другото може да научите повече на нашата веб страница bb-team.org, често се притесняват дори когато заминат на почивка в рамките на една седмица. Съветът ни към тях е въобще да не се притесняват. Ако имат възможност, ги съветваме да направят една-две супер елементарни тренировки със собствено тегло, но също така им казваме, че нищо не пречи да се отдадат на почивката си изцяло и да не тренират въобще. Знаете ли обаче, че ако не спите достатъчно, има вероятност да губите в пъти повече мускулна маса и по-малко телесни мазнини, отколкото ако сънят ви е на ниво. За да научите повече, ви съветвам да изгледате това наше видео. За още безплатна полезна информация не забравяйте да се отбиете и на нашия вебсайт bb-team.org. Благодарим на нашите партньори за възможността да заснем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. Скоро!